Здравейте, аз съм Владимир и ще ви покажа как работят нашите фотобудки. Единият вариант е, при който фон може да бъде всяко място в залата, където е събитието, или специално изграден декор. Вариантите за снимане са много, може да ви се снима веднъж, може да направи 2 снимки или 3 снимки, които ги монтира върху специално изработена рамка за събитието. Сега ще направим първо с една снимка. Важното е да се усмихвате. Така, снимката е готова. И има вариант да се отпечата или да се изпрати на имейл. Сега ще си отпечатаме една снимка. Отнема около 15 секунди да е готова. През това време може да си направим вариант с 2 снимки. Така, може да променим ползата за втората снимка. Така, когато са готови двете снимки, се монтират върху рамката и отново може да се отпечата или изпрати на имейл. От двете снимки или когато са 3 се получава GIF, който може веднага да бъде изпратен на имейл. Това е.